Гаранционният срок на цветния асфалт, който беше положен по проекта за рехабилитация на централната градска част, е 5 години, като започна да тече от 2011 година. От тогава всяко лято фирма Барс, която беше изпълнител на проекта, ремонтира компрометираните участъци. Разликата в цветовете на полагания асфалт обаче предизвика недоволството на шуменци, което те изразиха пред кмета при обиколката му в града. А как ще ни харесва, като петно ще стане тук, не ли тъй? Беше зелена. Ама беше, ама вече всичкото и толкова се стрито, че трябва цялото да залият. Какво ме опрекват и мен? И не е сега добро. Не е красиво. Какво ме не е красиво. Данко Добрев обясни, че технологията, по която е положен цветния асфалт, представлява безцветна асфалтова смес без битум. Битумът е заместен с един вид изкуствена смола, която е безцветна по принцип, така че ние полагаме безцветен асфалт, и който се оцветява с някаква боя в последствие. Това нещо се произвежда в асфалтосмесител с доста големи мащаби, от порядъка на 100 тона на час. Сами разбирате, че количеството, което се произвежда минималното, е няколко тона, просто няма как да се произведе по-малко. Според инженер Добрев, дупките са се образували заради претоварване от камиони или при чистене с гребло и лошите атмосферни условия. По думите на Данко Добрев, полагането на цветен асфалт не е било удачно решение за Шумен.